Защо не е препоръчително да пътувате, когато чакате за решение за статут или обжалване на решението за статут за уседналост? Когато чакате за решение за статут или обжалване на решение за статут на уседналост, не е препоръчително да пътувате. Службите казват, че трябва да изчакате решението в държавата, в която сте пуснали апликация или обжалване. Пътуване през границите, докато сте в очакване, е равносилно на преминаване през минно поле. Може да не се случи нищо, но може и да изгърмите. Ако много ви се налага да пътувате и имате уважителни причини, е добре да се подготвите с документи и да сте готови за разпити. Няма 100% гаранция, че ще минете успешно през границата към Великобритания. Всяко пътуване крие рискове. Когато пътувате към България, няма да имате проблеми. Въпросът е, че проблемите могат да възникнат, когато се връщате към Великобритания. Ако желаете да направим консултация и да обсъдим какво биха ви питали и искали да покажете на границата, за да прецените колко е голям риска, свържете се с нас на посочения телефон или пишете на имейла, който е atanassachikov.com, а телефона е 077 8606 7076.